Много се радвам, че те виждам пак. Да си жив и здрав и като тръгнеш, спре кръсти си и кажеш Бог напред. Винаги го правя. Където и да тръгна, Да. винаги с Бог напред. Да. Моята баба, Бог да Да. я прости, тя така ми казваше. Колко пари са тръвачки? Ще си ги 10 купя. лева. Кои Аз ще имаш, ти ако дам. не съхани? Аз ще... Не. Ще си ги взема от мене и добри хора. Искам да ти дам 500 лева. Много пари ми давате. Не се притеснявай, защото не са много. Заповядай, това от мен и добри хора. Бабе, благодаря ти, ама аз ти казвам, много са тия пари за... Прибери си ги в джобчето, не са много, ти Благодаря. заслужаваш. Да те закарам до Казичане. Ами, ще почакам още малко. За 2 деца съм оплела и тя трябва да дойде днес. Тя ще дойде жената, щом ти обещава. Радвам се много, че те видях. Не. Няма да се притеснявате, гости. Чао! И здрав бъди, Всичко добро. И Бог да те закриля. Къде одиш? И тебе също. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволската инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.